Здравейте всички, днес играем Талон с Милен, Васе и Баничката. Еми да, защото съм епичен, за това. Еби се е педал. Баничката афака, rip in peace. Да, кажи здрасти на моите вилари. Баничката е много груб, хора, извинете го. Ако искате го напсувайте в коментарите. Напротив, монсата коментира едно. О, рек. Не за това пиле как чурлика тук. Много ми е интересно от тези пичаги как се правят купон тук. Еее! Еее! О да! Айде ние дадем си ме! О, баничка ела! Дайте! Oh yeah. Душ, душ. О да, рекнах ги. Те са сад. They are feeling рекнат so much. Фак мислях първия милион, защото съм ту твърде про. Пък той ме учил кил бати путиото. Путио! Не си оказа, това ми дава хилто. Този го като на по-мал хилто. Бил по-мал пъйто, ей. Чакай сега, бай ме дава. Тук се е бронза и дър. Това е втория най-педалски герой възможен да съществува Ясуо. Първият е Чогат. Добре, подредих си ти и заради това изпуснах 1 милион, разбира се. Лето го, това Путио па има торнадо. О, да! Добре, че си го улучи! Защо всеки път ще реша да играя Талон, ме пускаш що педалски чемп Ясуо с неква гейска пасивка, заради която е фулбил с вайта ми, също така му дава щит, който не може да се щупи. Освен ако не си изставиш цела магия и тотално тя оттрейдва. Милене, пингвай преди да ганкнеш. Има едно нещо наречено пинг. П и на Г. Или пак друго нещо наречено уста. Ако таковаш настрани, ако таковаш настрани, има on the way. А така, браво. Оправданията.com. Много ясно Ясуо е. Не бе, слонах го. 99% слоу, какво повече да искаш. Оу. Браво Миленка, господ. Това беше най-епичният фиер, дет съм виждал. Той се флашка, ме уби и ти го фиерваш. О да, е, фак, не го отфарвам се още. Бах ти, Путиото. Чакай,
Чакайте малко да изчисля. С Гай имам 20, из Black Clover 40. Вече няма нужда да купувам кулдаун бутушки на талон. Не, Максус е W. Аз и Максус съм W, по-добре W, защото го прави драсва. Той е най-добрия вендет съм виждал. За друго съква. Той друго освен Вейн не може да играе. СС Ре. Миленка ела кампи. Как ще умреш бе? Аз ще направя повече, ти само трябва. Остиг го! Мерси! Видя ли как джултнах торнадото на Ясуо със се? Риван уининг колъв. О, найс! Не, Миленка, не пушвай! Риван winning call of all nice, just wait me time. Чакай, значи Дрази ти е кум или рода или братчет или каквото и да ти е там и ти не знаеш какво се прави на Вейн. Ох. Е какво от това? Все пак трябва да ти е споделил нещо. Той е известен само с това, че е добър Вейн, с нищо друго. Вие го къпе умрелият си нещо. И какво от това, не поне трябва да знаеш нещо. Пей. Знам, обаче не съвей. Най-слабата ми и на мене. Да, да, точно най-слабата ми линия е бот. Вижте, аз АДЦ съм добър, само че го играм на мид. Чакай, не ги взимам. Така, хора, познайте какво хубаво нещо ви се случи току-що. Не, реших да ганкна на бот. И не, Милена, не ми е паднала пишката. То няма никой, какво ще ганкаш? И ще изчакам да дойдат. Няма кой. Ама ава Кариса, шо не ми казахте? СС! Ре, сега е късно, вече съм на мит. Дева путиото, бог нами дава юто. Само путевците да го правят. Миленка, просто ганкни на мид Б, винаги взимаме кил. Бе, хайде ще ганкна на бот. Шиганите на бота ми искам вие да енгейджнете, чухте ли? Давайте, давайте! Браво, прота! Ама казах ви да енгейджнете, вие... Всеки път щом ганквам бот, бот лейнерите си бъркат от дупетата. Да. Даже когато им кажат да действа. Епа, давайте по-рано! Кажи по-рано, че ще кантваш. Е, казах ви! Е, като си тука. Да, тук си тука каза. И веднага ги, тък ще чакаш малко. Ще да... Леоната ме видя, нямаше смисъл да чакам. Сега Ясулото ме алфармва. И не имам флаш. Мине се 10 секунди и мога да набия нечовешки демидж на Ясуо, ако искаш ела. Не, не, извинявай. Опа,
Той е Сол с един Зио. А Мумуто е толкова слабо, че просто не е реално. Не, не ги слушай тия, ела тука. Free kill. Ама трябва само да дойдеш. Ви сега, аз ще направя всичко. Как си от тебе, моля? Ясул нема съмън, нали, само да ви кажа. Аз ще лейн гангна на бот. Него той я бах ти бавню. Паничка, много си бавен. Още си бавен. Пак ще си бавен. Васе, Васе, приготви се, приготви се. Давай, дай. Уау, уау, тя се фъкинг флашна. Флашна се от улта и от W-то ми. Е, гах ти путката. По-голема путка от тази не бех виждал. Даже Ясул не е толкова голема путка. Аз ще я дайвна. Давай. Аз идвам. Няма. Ясул ви идва, да знаете. А, не ви идва, той си бута търет и на мид човек. Аре, ама нямам мана, ако имах мана, ще да е супер. Миленка, може ли следващото блю? Не, мана в лак. Еми, смисъл. О, аз идвам. Чекай, че вземе малкото, няма ти взимам блюд. Уау, не вземе малкото. Гледайте как си късна това на то. Йес, къснах го. Почти аут... Добре, Ясул ме аутфарнва малко. Ще убият там. Е, какво е бъдате? Аз ще изчакам малко голд. Ще изчакам малко голд и ще дойде на бот. Пази се! Баничка и Амумото, пази се! Ганкват ви! Еми казах, точно заради това ти казах, защото не знаеше. Милен, кака ги убиеме? Давай, от джунглата си, нареда, давай, Милене, давай бе, флегма.
Тихо, бе. Аз не можах да таковам тоя, защото да. Гледайте къде риковам, тука никой няма ме намери. Бам. Е, казах ти да дойдеш, ама ти си флегма. Еми да, трябваше да вземеш тоя там, как беше. Фак фарма ми е отвратителен, но нищо. Аз фарма хилове. Дева. Бийте ята! Аз си убих! Върф! Я взех асист! Знаеш как да използваш бутонът обаче да тролваш хората, браво. Дрази го използва да ги убива. Много е тъп. Ей, като си погледна фарма ми се реве. Леле, те го миленката. О, леле той е Illusion. Кой ми е почнал лейна, бе? Гейл, бе. Защо? Сега как ще фарма? Майка ми ме обича. Това, че твоята не те обича, не означава, че никоя майка не обича детето си. Забелязали ли сте, че Милен всеки почнал го затапа, той казва, айде, сада. Него, баничката е до тука. Вече той повече не може до тука. Мисля, ти не можеш да сравняваш нашите обиди, нали, баничка? Еби се, зави си го газа, педал, садер, майка ти не те обича. Е, та Риван, дали я мога едно в едно? Да разберем. Колко, как се хил на толкова тая, бе? Моля! Да, колко демидж, мо... Тая репортвате за хак, не може така... Не, знам, че не е хак, ама смисъл е бах ти фиднатата. Та си хил на половината хил цена от тоя така, заяви. И после ми свали половината хил с един ул. Е, не, тая Риван, сакат си купа... Значи сега си купа Ласо изпара Black Leaver и Infinity Tool, че разкаже играта. Давай, давай, те са по-то 20 човек, като мен и това трябва да... Кажи вече. Епа, юзвай се. Еее, тего е, прото. Това, че аз съм про, не означава, че съм добър. Ама Зашев много такива ги разправя. Първото му беше... такова. Зашев Айна баше ще бия едно в едно. Аз ще си купим QSS. Нищо пак ще бия. Е да, верно, ти като ме стъннеш, аз не мога да го използвам. Така, второто, Васе, ти, си бах ти дебелил, че се разболеш от анорексия. Тъй ето. Браво. Точно така. И цяло заради тебе. Ама тая Риба не стига, че бута е бахти демидж, че криква по 10 000 и че селва по 1000, а па и е бахти бързак. Миленка, ева да убиеме Джасу, плейс. Милене, давай.
моля! Той бах ти ретар на тия лъкър. Ти сега да имаш мобилити, holy fuck, колко си зле. Как се лендър бе, аз трябва да станем фул билд, за да почнем да ланшотвам хора. Ето Олаф, ай го репортнем. Аз много ясно, че няма да дам яс. Еби се, Евгений. Много си бавен. Все още си много бавен. Гледайте го баничката колко е бавен. Дема това ми избега бахти путиото. Тапа, Васе, шо е избута против мене, бе? За наше садне. Всички гледаме как има ще садне. Деба, Васе, фък ю, бе. Да бе, и аз така викам. Давайте. Оф, няма ли да направи нещо смисъл да фък бах ти путиото? Манечка, ти сега опитваш на метро. Леле, тази жаба е бах ти на хаосото. Оу. Бутния бе тъп. Ох, леле, готоя баничката. Ау, фък, тая Леона ме нацентри. Не, не ми кажи, че тая Леона ще ме убие. Дай вам, йоло! Йес, йес, йес! Толкова съм господ, кой е по-господ от мен, отговорете ми. Няма такъв, знаех си. Да бе, да, Милене, не лажи хората, бе. Само да си купим Black Liver и Infinity-то и те това е. Лел, всички, имам си всичките офензи, ще си имам в края на билда всичките офензи в айтъма. Last Whisper, Yomomo, Black Liver, Infinity. Да имам. Но няма да си имам Essential айтъма. Ха-ха-ха. Не му трябва хитра на талон. Защо може да купа хитра? Не знам, ще видя. 9, 6, 6. Хм, 25 на 27. Хора, гледайте, гледайте какво ще е причина на тоя. Не, Васе, не се меси. Бам. Къснах, бе, че така. Тотално къснах. Вече почнах да бръснем хората. Е, фък. Баницата земя. А Милене, това блюби ще ми го дадеш. Добре, оставих ти толкова много блюта, сега само едно искам. Е, какво да е поне едно, че ми дадеш? Педал.
Той сериозно ли си мисли, че ще ми избега? Аз имам бахти момент спида, брат. Аз имам, да. Ще ми избега, а не. Хайде духай, щом няма ми дадеш, бро. Айде, взех ти големия, взех ти тоя. Я ривам! Не, той е Lucian! Fuck him! Fuck him! Хора, Lucian е жив и е путил. Айде, вече имам 40 кулдаун редукшън и 3 армор пенайта, ма GG, това е. Той е Lucian, сега ще си плати за всичко, което е сторил в живота си. Откакто се е родил до сега, всичките му грехове ще бъдат изплатени от мен. Somebody 1v1 ми? Ми. Аз ще я 1v1 на тая. Кюто. Откъде аз знам? На 2.4. W-то на 6, E-то на 9.6 и U-то на 35. Първо ще убия тоя. Той путиото се плашна и се хелна, аз даже не го игнайтнах човека. Вау, си вече точно сега ще дойде това мумо. Вау. Добре, тя как е толкова бърза, бе? В смисъл, тя има... Тя има 450... Как има повече му спит от мене тая, бе? Това е невъзможно. Ей, няма да са правили ревърт на Риван, който да й дава момент спид, имам първи смисъл. Добре, след като изкупим Lucian от всичките му грехове, вече няма само на спелове да си пази греховете с тях, ще убием Риван, защото ме дразни. Как? Ако... Ви сега, ако не ме спи жури без да имам сама на спелове Ult, Q, W, 3 и Умум, ще я убия. Тоест да си имам комбото. I love this champ. Кой? Риван ли? Саши я накарам да хейти талон. Ама първо да изкупим Lucian от всичките му грехове. Лелей! Не, Олаф, не дей! Не дей му близо, Олаф. Holy fuck! Тоя! Моля! Има вижън! Защо има Pink Ward този бъж? Леле! Не! Добре, първо ще си използва 1000 Summoner, сега че тури Pink Ward. Тоя смеде ли, че се заяжда? Не, повече няма му се размиш. Леле, той е Lucian вече... Ама как па ме видя, че съм там? Бех не види... О, Vision Ward-а, той е бахти рейндж Vision Ward. Аз съм те тука, Vision Ward-а тука и ме виждат. Те това е. Как, къде е Lucian? Не е при тебе. Не е и на мид. Добре, къде е тоя ретарнат Lucian, бе? Деба, още не имам демиджа да убием. Fuck her. Ай, тя се лайфстилва. С инфинити ще мога да убия. Но Lucian мога да го убия. Ривана... Ако беше стария талон с Silence, Ривана също я убивах. Ама не. Те решиха да махнат най-епичното нещо на този чемп. Мъх ти, бе, Милене. Тебе никой не иска да те чува и слуша, защото си изчадие, което е тъпо.
Защото си слаб, затова не ти дава да лутнеш. Еми се бе, гей. Ние с Миленката се познаваме от детската. Да, прав е, прав е, тук е прав. Давайте, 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 давай. Уау! Уау! Лута ми не ми стигна за толкова малко. Не, не, той е толкова голем. Уау, даже не можах да късна на Милен. Не, защото кюто ми не наби достатъчно демидж. Олаф, приятелю, опитай се да направиш нещо каквото иде. Буквално. Олаф, ехо, не мога да енгейждаме тъп, леле, това ме дразни. Уау, и накрая Васе го взе. Бре, къде е тоя тъп Лушан, бе? Нема с арендвате, бе, ретарди. Да не сте посмени, та игра я биеме. Бе, да ни кереш, ти си най-юзъс в играта. Добре, може би Олаф е по-юзъс от тебе, извинявам. Извинявам се, Олаф е много по-юзъс от тебе. Мисъл, даже не мога да ви сравна. Да, бе, Олаф има фантом дансър. Ох, леле, горкичкия. Еми да, да критва. И с нинджа табита. Давай, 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 давай. Искам да си тест... Исках да си тествам демиджа и да те садна от живота, баничка. Сори, такъв е живота. Така. Ама не те ли саднах сега как те бейтнах? Фак. Не ти бе, Милене, баничка ти ми отговори. Мълчанието значи, че съм те саднал. Айде убих Ривана, вие казахте, че не мога. Моля, той е как? Holy fuck, той е Ясул, как лъкърски си пусна тъпото торнадо, леле. Той е бахти лъкър. Да, аз бех невидим и си поста торналото на миньон и ме улучи и мене. Точно когато си разкривах невидимостта. Не е тъпо, бе. Тебе ти е тъпо, защото си тъпа роля. Защото на мен ми се играе. Как си купувам лич бейн, бе? Еби се, бе, гей. Е, добре, бе, оригиналността. Милене, ти си толкова тъп, че не осъзнаваш, че другия Васе се казва Язи... Се казва Васе. Че другия Васе се казва Васе също. Еми, не, не съм. What? Гледате колко готско изглежда супер мионите вече поради някаква тъпа причина. Като извънземни. Не, аз няма да я влизам на тая. Та, Риван, я съднах от живота, тя си ви каза, ще са флашнаш и гланшот на ясно. Оп, 1000 мумен спид действия, бичи. Fiddle only one who can kill me. Еми да, защото има CC. Fiddle е единствения CC. Нищо чудно, че е единствения, който може да те убие, бе. Риван, бе. Мисли малко. Ще се правя на вълк, вика. Да го милем Вако. Вако. Вече, че ти викаме Вако. Е, Вако. Как е? Как е живота на един Вак? Вук, не знам. Вук. Я ти убием джасулото. Ще скрием телото и хращче.
Егати шибания лъкър, тъпата му гейска флъкана и зема на стена ми букна демиджа на ута и на W-то. Леле, тия техният им само лъкват. Люшана се намери при Пинкор с 1000 км рейндж. Ривърна там, немам инфинити още. Ясулото си пусна тъпата стена. Не, не, сега в момента, в който си купа Infinity, всичко ще се промени, защото ще ги убивам само с една аутоатака. Ако Q-то ми критне, разбира се. Не, верно, ако Q-то ми критне, бута към 2400 демидж. Да, съм лайфшотнал Джинкс така. Добре, сериас ли, тя още имала стън? Мина цел тим, мина цел тим файт и тя още имала стън. Еби се бе. Лад всички, дама си купих инфинити да ги ланшотвам и ние загубихме. Ето пак лъкнаха, сега цели им тим лъкна. Не, не, тая игра я качвам да видят хората как лъкват некои ретарди. Качвам я от всяка. А, мрима! Нема да лъкне са. И той нема да лъкне. Той я лъкна. Бах ти лъкъра. И това беше всичко от мен, хора. Хайде, чао!